Намираме се в Самуиловата крепост. Намираме се в една от землянките. С мен е мама. Представи се. Здравейте. Сега ще ти задам няколко въпроса. И да. Мамо, от какво е изградена тази землянка? Землянката е вкопана в земята, подът е от глина, а покривът е покрит с тръстика, за да не се вижда отдалече. А как се отоплява тази землянка? Ами ето тук има едно огнище, Ще го покажем. на което са запалвали огън и силно се отоплявали и са си готвили. Има и хромели, това са кръгли камъни, с които са мелели жито. Да. Усещам леглото е изградено от дърво и отгоре е покрито с... Рогозка се казва. Рогозка. И това е било като матрак и са завивали с някаква кожа. А сега нека да ви покажа цялата землянка отвън и отвътре. Хайде! Така, намираме се в землянката, в Самуиловата крепост. Това тук е огнището, на което са се отоплявали. А това, мамо, какво са? Това са хромели, кръгли камъни, с които са мелели жито. Изглежда интересно. На допир е същото. И камък обикновен камък. Така. Ето това им е леглото. Както казахме, какво беше тази материя? Рогозка се казва. Рогозка. Отдолу е дървено изцяло. Там горе имат някакви като шкафчета, но... Спанички. Да. От глина. Ето тук може би е същия камък като от другата страна. Ето това е по-скоро леглото. Защото това е... Черга. Не, това е точно като родопско отдело. Като ямурлук е по-скоро. Да. Хайде да видим натам какво има. И нека само да кажем, че са доста запазени. Гущер! Така. Ето така изглежда землянката отвън. Хайде да ходим нататък да видим самата крепост, която е на